Алкомет е фирма най-добра, като нея няма на света. Любо пак започва каси да кове, колегите не може нищо да ги спре. Поръчките дойдоха, камионите и те. Колеги, хайде, време няма де, печката не спира, профил се пече, палетите са пълни, времето тече. Хоп, ца, хоп, ца, хоп, ца, а на здраве за колегите, а на здраве и за Алкомет. Каси се коват, колегите редят, поръчка спешна, която пак дойде. А на здраве за колегите, а на здраве и за Алкомет. Каси се коват, колегите редят, поръчка спешна, която пак дойде. Колеги и колежки, нека вдигнем тост, заражете всичко, имаме си гост. Любо ще ви пее песни до зори, а Фикрет ще дава бонуси пари, заплати и купони и той ще ни дари. За да спътнем нашите мечти, нека да сме здрави, силни и добри. Фирмата нагоре винаги върви. Хоп, ца, хоп, ца, хоп, ца, а на здраве за колегите, а на здраве и за Алкомет. Каси се коват, колегите редят, поръчка спешна, която пак дойде. А на здраве за колегите, а на здраве и за Алкомет. Каси се коват, колегите редят, поръчка спешна, която пак дойде. А на здраве за колегите, а на здраве и за Алкомет. Каси се коват, колегите редят, поръчка спешна, която пак дойде. На здраве, Алкомет!